говори, баш, бай, брадър! Няма пропусна! Давай с плюща! Баш, бай, брадър! Полей ми малко цветата, че ми овя. Тук е по-силна жега от кубинската. Дай малко и на лицето за следващо. Парам-пам-па! Говори, бай, Тошо! Общи почна от начало. Говори, бай, брадър! Шалоу! Политбюрото! Кости полегнали като муми, бе! Муми! Казвайте, кой вип комуняга ще чука камъни в Белине и кой ще пече трътка в мавзолея ми? Щото мавзолея ми е много по-добър от мавзолея че! Виж, проста селенка. Аз се създадох, но си остана селенка. От сега не си я създал, ти името си измислил. Айде! А този следър, а? Де. Този сладур го взимам у нас. Да ми лъска. Какво ще ти лъска, бе? Какво да ми лъска? Да ми лъска обувките там. Лъска обувките. Абе, лорде съкровище, гледай го този свинк. Гледай сега, но също му падна на този. Кой е това? Абе, Данче, ти си най-голямата комунистическа певица. Не можеш да познаваш всички пролетарски парцали. Така е, така е. Това е Волева. Коя? Волева. Идва от Волеву. Куше. И аз колко лево съм пратила, да знаеш. И аз един път на моя бале пратих улево и я сложих отпред да си бършат обувките. Всички ви поле. Абе, да го духаш, бе. Абе, много си жесток. И то никой не остана да живее с нас. Кой ще ни гледа? А този? Този май съм го таковал. Или не помня. Може и да не съм. Е, не мога да помня всички певеси в държавата. Ма щупаш ме направо. Ей, вип ватманчето! Та е туфа на главата. От кой мармот е зебе? При да гладиш тая четина, че ми се наелектризираха веждичи, бе! Лорд Пробит! Господин бай, няма да търпя това лицемерие, което цари навсякъде. И това лицемерие спрямо благородната ми персона. Чакай, успокой се. Тръгвам си от този първинюшки фактошни, тръгвам! Пълят се с псевдовипо! Випове, бе! Не само стаж, ами получаваш и мисийка! Аз перш! Заедно си ей тая купинска кафидарка фаща ти и подрежда ти ей тия скучи, че ще разчиствам килера на Румен Луканов. Чакай малко, бе, бай, брадър. Ми ние сме от политбюро, но не може такива неща. Аз съм подреждала само кубинските пури в кутията на Фидел. Ще подрежда ти Шочева затворя ожигула до края на шоуто. Сутляжи Корикомски. Казах виднага, виднага. Това, че не мога да го стига. Тук с това лицемерие аз предпочитам да създавам впечатление, че нещо се върши. Ма чакай малко, ма до кога така, бе? Аз не мога да разбера до кога ще писам аз. Този фалш не се издържа. Не се намираме на някакъв бостан, че да подреждаме кутии. На някакъв бутафорен бай. Бай, брадър, не ставам и си тръгвам дальше. Не, моля ти се. Тръгвам си, край. Не ме интересува нищо. Бай, брадър, аз съм пяла на Ким Ченир, на Пако де Лусия, на Пако Рабан, на Пабло Пикасо. Даже имам портрет от него, но не мога да позная. Кои са всичките? Няма да слушам аз кейски. Ти ли ма комунистическа мумия? Виж се на какво приличаш! Майка на извънземно! Как ме нарече? Нимав! Баш, бай, брадър! Нимави, ще ставиш... Да, ще ставиш страшно. Ти ли ще обажаваш? Спред се, бе! Що че ва пратя устроителни войски, бе? Жипенци, Танче, не му скуби той прас лук от главата, че нищо няма да остане от той пълма. Мене, никой не ме пита как правя тази прическа всеки ден. Никой не ме пита с кого прекарвам Коледа, Петлюв ден и 8 март. Валериан, беше. Когато плача на английски, никой не ме пита. Закъпи ветрилото да ми си глата жита. Ордовете не смели хора. Какво като кръвта ми е синя, душата ми е червена, като тази роза, Данче. Моля те, вземи ме, приеми ме в твоята град. Кърбила и кубински, и иракски, и албански лидери. Ей, шизофреници, не ме издържа вече, бе. Разтропах ти ми нервната система, бе. Искам да ми пейте до второ нареждане. А второ нареждане няма да има. Предстои време лорда да ми отвори тая консерва с този спойлер на главата.
Иска да ви пи отворя тази консерва. Я да ви пухаш, бе, бай, бе. Абе, я, бе. Ще продължавам да пея до последния си песни. И ако отмина, пак ми ще имам музика, която...